потрудихме здраво през 2013 година, за да сбъднем общата ни мечта да живеем по-добре. Показахме с делата си, че мечтите ни не са просто фантазии, а смелостта и отговорността ни да работим заедно за по-добрият ни днешен и утрешен ден. Успяхме да класираме Велико Търново сред 4-те български града, които продължават съревнованието за най-престижната титла в областта на културата – Европейска столица на културата през 2019 година. Позволете ми да отправя моите и на екипа ми специални благодарности към всички, които работиха, работят и ще работят за това да правим старата столица още по-добро място за живеене, още по-привлекателна за инвеститорите и още по-желана дестинация за гостите ни от цял свят. Благодаря на гражданите, на бизнеса и на неправителствените организации за успешното и ефективното ни партньорство. Амбициите ни за 2014 година са големи, защото носим на плещите си отговорността да бъдем продължители на славните ни предци. И през 2014 година ще продължим да инвестираме средства и надеждите си за още по-добро бъдеще в политики за младите хора, в образование, култура, туризъм, социални проекти, инфраструктура и благоустройство. Предстои ни реализация на проекта, който ще подобри градската среда на Велико Търново. Уважаеми съграждани, в навечерието на новата година пожелавам на всички най-вече здраве, да имаме сили и последователност, да следваме и да реализираме мечтите си. Да имаме самочувствието на хора, които съхраняват българският и носят европейския дух. Пожелавам много позитивизъм и вяра в това, че заедно ще успеем във всичките си начинания за славата и достоинството на Велико Търново.